Здравейте, аз съм Смажо 123 и ще ви покажа как да се развиете в нормален World. Първо изчакваме World да зареди. Ще ви покажа някои неща за развитието ви. Сега, какво искате да направим първо? Знаете, сега ще ви покажа как се правят всичките неща. Ще вземем диамант, защото е по-хубав и по-здрав от всички други. Готово. Сега ще ви покажа как се прави първо диамантена брадва. Тя може да се направи от камък, от дърво, от всички материали. Кое може да ви потрябва? Най-много лопата и меч ще ви трябва. И нямам време, за това ще ги направя тези мечове. Сега ще ги хвърля и малко работа. Сега разбрахте ли как се прави това? Сега ще ви покажа как се прави чест. Взимате някакво дърво и го поставяте в една много загадъчна форма. Сега ще видите. Чест се прави така. Много неща могат да се направят. Така, но... Например, вижте още нещо дърво. Лодка може да се направи. Може да се направи също и купа. Но може и копче. С дървото се правят тези. Сега ще ви покажа нещо друго и ще трябва да спирам епизода. Ако се чудите как се правят тези килими, сега ще ви покажа. Нужна ви е някаква вълна, аз ще избера например бяла. И сега първоначално ще покажа как се прави печка. И нещо се е паднало. Но съжалявайте, аз използвам по-различен камък и за това не става. И сега ето я печката. Може да се направите каменни мечове и всичко, както направих аз с диаманта. Но просто диаманта е най-силен и затова го избрах. И какво да ви покажа още? Да, килим. И сега така се прави килим. Но само че с две. Сега ще ви покажа как да се направите, например, нещо като паркет. Той може да се прави с почти всичко. Почти. Може да се прави с дъма, може да се прави с всичко почти. И сега ще ви покажа как изглежда глината.
Ето това, например, е глина. Ако го изкопа... ама аз съм на Game Mode 1, затова не става. Ето сега ще изкопая и ще падне глина, но... Това е глина, по-скоро топка. Това е глината, тя се слага в инвентара и ако искате може да облечете, тя също за това става. И сега, например, ще ви покажа повечето. Тя става, но се получава бъг при нея. Ето глинена топка. Може да изпечете и ще придобие друг вид. До тук беше моят епизод. Дано да е бил добър. Гласувайте, абонирайте се, ако ви е харесал.